Сядем до следа, Бори. Сядайте тука, сядайте. Сядаме. Що си кръстоса да може да гледа детето телевизия? Така. Всяка отуча в мрежата ще работи ли? Не си работи хубаво. Поканил съм днес, да пием тук по една вода. Честно той, че си купил една хубава видеокамера. Не е разучил. Е, що с колата лимонада? Има и друга, има лимонада. Луиските ще бъде понеделник вечерта. Днеска сме 9, утре 10. Информацията на запис излиза точно на екранчето. Виж къде си го вкарал точно на екрана отпред. Рек. Виж къде пише рек. Да. Запис. Стоп. Точно на средата на екрана. Благодаря. Запиши го така. Не трябва да се движи ръката, обаче. Той е малък план и се движи. Сега в момента записва камерата. Натискаме повторно. Чиете радио, смейте се. Брат, не се. На здраве. Я бы так сказал, что ты сидишь там на Дагошко. Я на это вычитал, что после донес. Я говорю, я стою на горе. Я так делаю. Слышу его. Ну, не видит. Ты? 300. Ну что, 600. Ай, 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 ай. Эй, после казетка, бе. А? Слушай, Стос. Няма го Владко. Воскрес. Няма. А, разписал. Не ми го без него. Няма го без него. Ще го майка. Това само го взели го бишо купи. Баба му, пане. Това е спорва. Да, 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 Ти ти бърка мудри, брат. Ай, стига, стига, че бърка. Тук е срам. Да, не съм страшилище. Не съм великан. Я са чукнете, бе, Саша. О, мали колко са чукат ми. Мали фана вече обрата. Ема те са свекара, са свекара, да не сте. Да не сте ми свекара, са да не сте ми, има те са. Не, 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 Да потравиш баба. Да потравиш баба. Да е баба. Да е баба. Да е баба. Да потравиш баба. И на бабата вика. Трябва горенки, трябва горенки. Трябва отпред по мене, вижте. Значи, що свет, че е на талантичка тела. Не, познава. Няма да се откриеш. Дошко, дошко. Да се скрият от вас. Не, бе, Рубене. Не, няма да поздравите. Ти е Тамара, няма да поздравите. Ти колко ти обещаваш сега да поздравя? Колко ти обещаваш да поздравя сега?
Колко мога да носа? Две тикви. За сватба, две. Да, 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 сватба по една тиква. Де, жава, ти отиди човка и семките. Тикви да сватба. Семките леса работа. Вета, Вета, имаш ли вино? Имам. Нямаш, не са чупи. Нямаш, ми се нямаш. Нямаш. Не имаш. Моля, гледай да снима с жената, друга свята да иска. Коя жена? Моя? Моя. Твоя да я няма докъде. Индисто, той вика, че и да гледава моя. Добре, у вас гостей. Че жена, за какво съм там? Нали сега добраничка, той Кирилка... Не, да добре. Назрай, Кирилка, назрай. Айде, назрай. Там го и създави. Ай, колега! Да, айде, старшика! Я да видиш кинуке! Да, видиш кинуке! Да, бе, да дай, ба! А, дай, бе, дай, бе, дай, бе! По-на-близко, по-на-близко, да! По-на-близко, да! Какво сега казал? У вас може да се разправиш, ама тук няма да се разправиш. Не, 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 Това е тебе, бе. Не си въпочение. Нищо, бе. Ти не го нещо? Не, не, не. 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 Ало, вино! Защо ми се кара пет пръста на крака? Ти си сега чакам вино да ти кака. Пет пръста на крака, пет кара. Попреща, пърш, да, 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 да,
Мирно, внимание, снимаме. О, то снима вече. Раз, три. Трябва да пътите, като лево бираме. Не трябва, ма, да я да снимаме. Ти мога да снимаме. Не, бъдура. А, бъдина, тук. Не, бъдина, бъдина. А, бъдина, бъдина. Ай, скупа, бе, снимаме. Ай, скупи, на касета и да. Туи, добре, дай, скупи. Ай, спрези малко на рано. Какъв е, какво става? И двама синове. Двата синове Балкани. Балкани, да. Дъжка, кара да взима. Ей! Далей, далей, не бой се! Далей, далей, ага! Молите се и от душа! Ти до как тече! А ти къде? Мене до как тече! Сашко, ай ти! Не бой се! Здрави! Здрави на всички, бе! Явиш мене да се съди все едно до тебе и ти си интересно. Не, голяма работа! Не, голяма работа, къде да става тук, да? Голяма работа. Да, пише. Да си едно там. Не, не, не. Като дете се мъжка, бе. Е, че като се мъжка, бе. Чакът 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 се мъжка, бе. То добре, че беше малко и начинеш да го отървеш. Ти трябва да се научиш.